Здравейте, приятели! Казвам се Георги Вълков, по специалност съм невролог и биоенерготерапевт. Използвам също техники като мануална терапия, болен терапия, приложение на определени енергийни техники и за които искам да ви говоря. Биоенерголечението е сериозно подценявано в нашата страна, тъй като естествено между добрите биоенерготерапевти има и определени лица, които злоупотребяват и са си чисти шарлатани. Но искам да ви дам някаква информация, която да ви подготви за това, което ще ви кажа. Това, което виждате на екрана, това са нашите чакри. Какво представляват чакрите? Имаше една книга, чието заглавие най-точно определя естеството на нашите чакри. Заглавието е "Чакрите, тайните центрове на жизнена сила в човешкото тяло". Най-известните чакри са 7, вие ги виждате тук, разположени върху главата 2 и върху гръбначния стълб, като всяка една от тези чакри е енергиен център и нещо като вход, отвор, през който ние поемаме енергия в едно вихрообразно, по един вихрообразен начин. Те навлизат в нашето тяло, тръгват по гръбначния стълб, по една магистрална енергийна магистрала и оттам вече се разпределят до всички органи и части на тялото. Характерно е, че всяка чакра има определен обсег на действие. Например, 7-ма чакра, която се намира на върха на главата, тя е чакра, която въздейства върху всички органи на главата, без носа и носоглътката. Действа също, зарежда с енергия нашите двигателни органи, значи всички кости, мускули, сухожилия, стави, опорно-двигателния апарат, и действа, когато имаме общ проблем, т.е. това е общия лекар на организма. Съответно, 6-та чакра, тя се нарича третото око, това е чакра, която е свързана с дистанционно въздействие, значи тя е свързана и с нашата интуиция, но ние можем да използваме 6-та чакра за предаване на енергия. Образно казано, представете си един миньор, който си има тук една лампичка и чрез тази лампичка ние осветяваме, т.е. даряваме с енергия определени обекти, които са пожелали това. 5-та чакра се намира в основата на врата. Тя се нарича вишутка, свързана е с щитовидната жлеза, а също така доставя енергия до белите дробове и до кожата. 4-та чакра е в областта на сърцето, съответно дава енергия на сърцето и на сърдечно-съдовата система. 3-та чакра е в областта на пъпа и дава енергия на всички органи в коремната кухина, включително и бъбреците, значи стомашно-черния тракт и бъбреците. 2-та чакра се намира в основата на гръбнака и дава енергия на нашите полови органи. И 1-та чакра се намира между краката и тя е като една пръскачка, която захранва целия организъм с енергия. Това, което е най-важно за енергийните въздействия, е, че те са много ефективни и много бързи. Когато аз започнах своето обучение, много бързо, прилагайки дори на най-ниските нива на своето обучение биоенерголечението, бях удивен от резултатите. Най-силен тласък ми даде случая с едно момче, което на 11 годишна възраст беше получило мозъчен инсулт. Това изобщо не е характерно, разбира се, за тая възраст, но когато човек е с някакви вродени мозъчни малформации на кръвоносните съдове, се получават такива разкъсвания на тези кръвоносни съдове, те са с слаби стени. Съответно, то беше с десностранна хемипареза, тежка хемипареза. Вървеше като си замяташе така крака и практически имаше съвсем леки движения на пръсти на дясната ръка, но не можеше, например, да си докосне пръстите с палеца, не можеше да хване предмет, не можеше да
пише с тази ръка, беше се научила да пише с лявата и в продължение на 5 години, въпреки всички опити за рехабилитация, физиотерапия и така нататък, той нямаше подобрения. След първия сеанс, още на втория ден, след приложението на първия сеанс, то дойде за втори сеанс, тогава това беше с докосване, аз бях съвсем в началото. За мое огромно очудване, той започна да се докосва пръстите до палеца. И постепенно започна да хваща предмети и започна да пише с тази ръка. И за 15 сеанса започна да пише доста добре и четливо. С тази ръка, която не беше използвал в продължение на 5 години. Това засили вярата ми в метода и после аз съм го прилагал върху хиляди и хиляди хора. По-късно на по-високите нива на метода на универсалната енергия, съответно започнах да прилагам това лечение от разстояние. Имал съм интересни случаи, да кажем, през нощта, възрастен мъж на 70 години с диабет и с хипертония дойде при мене като при невролог, защото беше получил исхемичен мозъчен инсулт с десностранна хемипареза, като той дори не можеше да говори и не разбираше какво му се говори. Значи, случай е от през нощта, от 1 часа, той е получил хипертонична криза и на този фон е получил тази слабост в десните крайници и невъзможност да говори и да разбира какво му се говори. Бяха извикали бърза помощ, те го бяха свалили кръвната си инжекция, но неврологичният дефицит си беше на лице. Закарали са го при неговият участъков терапевт, който го насочва към мене като невролог. Поставих го на кушетката, помолих го да ми каже какъв е неговия проблем, той само свира мене, защото не можеше да говори. И съпругата ми каза, не го питайте, защото той не ви разбира и не може и да говори от снощи. Със знаци го поставих да легне, съответно го накарах да направи един тест, който се нарича тест за латентни парези на Мингацин и Штрумпел, 45 градуса ръцете, краката също вдигнати във въздуха и съответно дясната ръка отпадна на половина, десният крак отпадна на половина от разстоянието, на което се държеше съответно здравите крайници. И диагнозата беше тотална сензомоторна афазия с десностранна хемипареза. Без да му кажа нищо, аз му подадах енергия с 6-та чакра, за което споменах, без да го докосвам и без да му кажа, защото той и без това нямаше да ме разбере. И след като му приложих това лечение в продължение на 1 минута, седнах и написах цялата документация, която изискваше случая за инсулта, за лечение и така нататък. Това продължи около 10 на минути, амбулаторния лист, ако го напиша. Аз знаех, че в това време енергията вече въздейства. Тогава аз се обърнах към него и го попитах, кажете сега как се казвате, и той каза: Иван Стоянов Драганов. На колко сте години? На 70. Къде се намирате? В неврологичния кабинет. Еди си къде? Коя е тая жена? Попитах глас, посочвайки жена му. Той каза: това е моята съпруга. Как? Коя? Съпругата ми. Къде живее? Всичко си каза. Разпитах го за исторически факти. Той беше културен мъж, всичко си каза. И съответно, когато стана да се излезе от кабинета, той си вървеше съвсем нормално. Някъде около 10 месеца по-късно, аз се прибирах по коридора, той ме спря, каза: здравейте, доктор Вълков, помните ли ме? Аз си казах, че да, позната физиономия, но не си спомням конкретния случай. И той ми каза, дето бях получил инсулт и вие ми въздействахте с енергия. Попитах го, имахте ли някакви проблеми след това? Той каза, абсолютно никакви. Значи, движил се е свободно, говорил се е свободно, т.е. върнал се е към нормалното си здраве. Имах също интересен, те са стотици, но интересен беше случай с един пациент, който ми доведаха 5 месеца след като той беше получил кръвоизлив в лявата мозъчна хемисфера, беше лежал 20 дена в болница, след което беше рехабилитиран в продължение на
5 месеца, 3 пъти седмично рехабилитатор е ходил от тях. Когато той влезе в кабинета, единственото, което бяха постигнали за тези 5 месеца, беше, че той си влачеше десния крак, ето така, съвсем така, през 5-10 см, но ръката му беше абсолютно неподвижна и му бяха казали, малко преди да дойде при мен, е бил на контролен преглед, той задава въпроса защо след като толкова упорито го рехабилитират и той прави всичко възможно, няма абсолютно никакво движение на ръката и му бяха казали, забрави, че някога си имал ръка. Той ми зададе въпроса, ще можете ли, докторе, да ми помогнете? Аз му казах, че за момента аз не мога да му отговоря категорично, но ще направя това, което мога. И започнах да му въздействам. Като 3 месеца по-късно, значи 2 седмици по-късно той започна вече да си движи пръстите на ръцете. След 1 месец вече имаше опозиция срещу палеца, започна да се раздвижва лакът, рамо, започна да ходи по-добре. 3 месеца по-късно той вече беше хвърлял всякакви помощни средства, ходеше си нормално и започна да се бръсне с тази ръка, за която му бяха казали, че да забравя, че някога е имал ръка. Случай с един мой колега, който 2 години след инсулт, с засягане на лява ръка и ляв крак, дойде при мен за освидетелстване за поредното представяне пред телка. Аз бях любопитен да видя след 2 години дали бих могъл да му помогна и го попитах, искате ли да ви помогна с един нетрадиционен начин. Той каза, да, разбира се, що ме за помощ, кога трябва да идвам. Аз му казах, вие не трябва да идвате, само трябва да ми се обаждате веднъж седмично по телефона, за да следя развитието на събитията. Но все едно, че му казах, не ми се обажда изобщо. Минаха месец, минаха 2, аз всеки ден му изпращам енергия, без резултат, в смисъл без резултат, че той не ми се обаждаше. Най-накрая му се обадих аз след 2 месеца и половина. Той пита, кой е на телефона? Викам, доктор Вълков. Той вика, о, здравейте, доктор Вълков, как сте? Все едно, че той ми прави сеанси. Аз викам, аз съм добре, вие как сте? И той казва, и аз съм добре. Викам, добре ли? Аз как да разбера, че сте добре? Той вика, аз ще дойда при вас. В най-скоро време минаха още 10 дена. Той дойде при мен, седна на бюрото и започна с тази ръка така да барабани, нещо, което го бях тестувал преди това, не можеше да го прави, започна така да си допира пръстите, започна да хваща предмети, да ги дига и каза, че се чувства много добре и много щастлив, че се е възвърнал движението след тези 2 години, за които изобщо не е мечтал. Но такива случаи има стотици. Прекрасен пример за въздействието на енергията беше състоянието на един мой друг колега, който веднага след завършване на медицина беше отишъл в чужбина, беше работил 22 години като хирург и съответно на 40 годишна възраст се беше разболял от множествена склероза. Съзнавайки, че координацията му започва да страда, той се отказал от хирургичната практика и беше в процес на преквалификация. Друга медицинска специалност, която да не изисква толкова отговорна дейност с ръцете. Когато дойде при мене, той се подпираше на бастун и стъпваше едва в смисъл, той иначе си беше в движение по принцип човека, но координацията му в момента, той беше в криза, защото това заболяване протича в криза, все едно слизаш на едни стъпала надолу, винаги трябва да се постъпва в болница, правите тежки, огромни кортикостроидни вливания, които са много вредни за организма, но няма как. Това се прави в цял свят и за момента е ефективно. Та той дойде при мене, едва вървейки и ми каза, че всеки момент може да падне, защото координацията му е много разбъркана в момента, когато е в криза. А той каза, аз съм в криза и не ми трябва лечение, мен ми трябва документ, за да го представя там на курсовете за преквалификация. Аз му обясних за чакрите, отворих му чакрите на 100%, защото тук искам да вметна, че постепенно чакрите на почти всички хора се затварят и 99,99% от хората са с чакри отворени едва до 10%. Предимството ми като биоенерготерапевт и лектор на този метод е, че аз мога да отварям чакрите на 100%, което дава възможност на хората да се почувстват много по-жизнени.
И му обясних за чакрите, той не знаеше много, въпреки че беше лекар, просто това е било извън неговите интереси. Но човека се съгласи, аз му отворих чакрите и се бяхме оговорени на другия ден да дойде за болен. На другия ден се звъни на вратата, отварям вратата, той стои усмихнат на среща, без бастун и си влиза съвършено спокойно. Без никакъв проблем. Нито замайване, нито световъртеж, вървеше се съвсем нормално. И доведе една друга своя позната, която с множествена склероза, но тя вече 20 години, с две канатки, трудно вървеше и така нататък. И започна да заработи с двамата, но той се оправи изключително бързо и не се възползва от документа, който искаше за това, че няма да може да присъства, ами се качи на джипа, пътува се там до една европейска столица, съответно присъства на този курс за преквалификация и се върна и каза, че се чувства прекрасно и за първи път през живота си, той е имал 10 кризи, всъщност не се е наложило да влиза в болница, защото той се е почувствал много добре и в момента беше много добре. И беше започнал работа, съответно, като лекар в България. Но искам да кажа, че отварянето на чакрите е изключително важно за всеки човек, защото, образно казано, всеки един обикновен човек, който не се е занимавал с тези неща, все едно, че има една постоянна хрема. Всеки един знае как се чувстваме, когато имаме хрема. Не се чувстваме добре. Но когато се отворят чакрите, все едно, че тая хронична хрема просто изчезва и човек започва да се чувства по-жизнен. Когато спортува, той почва да издържа повече, когато работи също, чувства се по-жизнен, по-издържлив, по-спокоен, защото тази енергия, която има в повече, тя го защитава, тя го прави по-спокоен и по-равновесен. Почва да спи по-добре и се чувства много по-добре. Така че имайте в предвид по принцип въздействат с енергии, когато са направени от човек, който е добре запознат с тези методики, може да бъде изключително бързо, ефикасно, специално, както ви казах, за тези случаи с инсулт. Аз съм имал стотици пациенти. И последното, което искам да кажа в тая връзка, е, че в Германия, поради това, че един наш колега, той тогава беше на 6-то ниво, а сега всъщност нещата отидат до там, че аз съм на 20-то ниво, но тогава това беше най-високото ниво, 6-то, и аз тогава бях заедно с него на 6-то ниво. Но той е започнал да прави терапии, биоенерголечение от разстояние на своите пациенти в клиниката, където е специализирал. И резултатите са били прекрасни, пациентите са били много доволни и колектива от лекари са решили да направят подробно изследване за ефектите на това въздействие, този вид лечение, върху пациентите. За целта са разделили клиниката по неврология на две части, като едната е била ръководена от съответно шефа на отделението, професор, а другата е била отговорност на младия лекар. Тоест, той е прилагал всички традиционни лечения, но отделно от това, без да предупреди пациентите, той им е подавал енергия. Целта е била да не се получи този плацебо ефект. Защото ако има ефекти, нали, колегите са ще да кажат, те знаеха, че им се прави нещо и съответно са си въобразили и това е довело до този плацебо ефект. За целта той не им е казал, че им прави допълнително тези неща, т.е. подаването на енергия, защото подаването на енергия всъщност е един голям плюс, то не може да навреди по никакъв начин. Прилагала е традиционното лечение, но без да им казва, им е подавала енергия. Като имала една комисия, 5-членна от лекари, които са следяли пациентите, разпределяли сега сравнително равномерно в два потока, с подобни по години, по тежест заболявания, подробни изследвания преди лечение, подробни изследвания след лечение. При което, след една година изследвания и наблюдение, разбира се, и са ги питали как се чувстват, отзиви, се е установило, че младия лекар, който тогава беше на най-високото ниво в света, 6-то за момента, разбира се, казах,
но можеше да действа от разстояние. Той е лекувал своите пациенти 6 пъти по-бързо. И си представете един пациент, който е получил инсулт. Той се чувства изключително потиснат, дискомфортно, т.е. в тежест не само на себе си, но и на близките си. Много често, да кажем, ако той не може да се самообслужва, някой престава да ходи на работа за месеци, за да го гледа, да го обслужва и така нататък. Вместо за 6 месеца, примерно, той при нормални обстоятелства, медикаменти, физиотерапия и рехабилитации, за 6 месеца той да стане самостоятелен, да може поне да се самообслужва, вместо за 6 месеца това нещо, енергията го прави за 1 месец. Като аз съм имал случаи, бях в Щатите на поредния курс и един човек, който беше от моя район, в който аз работих, беше получил мозъчен инсулт, не можеше да става от леглото и беше казал на жена си: Вълков, като се върне след 10 дена, веднага ще го повикаш тук, той ще ме вдигне. И отидах, действително го намерих на легло, той не можеше да става изобщо. Приложих му биоенерголечение, на другия ден пак отидах от тях и той вече си беше в банята и се миеше. Той беше в състояние вече да става. Разбира се, така по-пълноценното му възстановяване отне няколко дни, да кажем 15, но той се стана наистина съвсем самостоятелен. Разбира се, има изключително тежки случаи, при които това не може да се постигне, все пак си има някакви граници, но при около 90% от случаите с инсулти просто резултатите са изключително бързи и изключително благотворни. Така че имайте това в предвид, защото бихте могли да си спестите много продължителни, тежки изпитания. Благодаря за вниманието.